хора, един ден по-късно събрахме клан Батъл Чест. Съм спознал Визарда. Визард, ела тук. Те и хора, време е. И който иска да влезе в моя клан, аз да седи 2007 английски. И само 6 хора сме на линия и време да отворим клан Батъл Честа. 1620 злат. Вау! 6 рокета тук. 49 вчера, още по-тук. Добре, защото ми се пада нещо хубаво е. Firefall, горе-долу. Лакерия. Мислех, че това ще е Legend. Epic. Poison. Най-тъпото нещо, което съм виждал. Дори не го ползвам. Мислех, че ще имам тук Epic и тук Legend. Ай, шучу. Как ми взех. Уизърда. О, хора, най-сетне ще го бейтна. Защо ми дигнем поизъна? Нищо. Искам да се дигне прав. Ако не, ще накажа само победите. За стрели, например. Некия такова, това, литинга, поизъна, ракетка, 4, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Хора, вижте. Пишете в коментарите, имам си доста карточки. В момента гледам Таплашър. Да знаете неговия стрим от снощи. От снощи стримаме. Да знаете, за това се чува така. Как искам да стане след болета? Още са тая топич. Така. О, да играе. Той има горе-долу като моя дегласа. Торнадо. Не. Скелетон. Не. Вау, скелетон бат. Скелетчета. Аз последния визър тук. Не го хванах. Не го хванах. Влез, убихме голямото така. Ай, спирит. Колко би взе студиен Battle Run. Застани се, бе. Как ми запна. Бахче. Сега той постъпва в портал, затова че сте така. Пусна ли един балон? О, май гаш. Тук къде е за балон? Тук направо е за два бейби драгана. Учим минара. И трябваше да се ебем в скелета. What the fuck, той ги изчисти, бе. О-о. Това ще бъде гадно. Пусти торнадо, бе, брат. Пусти торнадо. Какво седиш? Пирай го.
Гледай какво ми направиха. Така. Това е Валкерия. Супер. Бам! Бам! Още един път. Нашия скелети минува хорда да се справи с нея там. Сония инфермо. Къде ни се пречка. А така, фани ги, браво. О май гаш. Ура! Фани ги. О-о! Не, Боулера! Идва Боулера! Боулера идва! Аре бе, Боулера! Ай, Боулера спокойно. Не! Не! Давай балон! Не! Не! Не бе! Не! О, че? Пък нямам легендари, бе! Напуснане е такъв Wizards. А така, два Wizards да му дойдат на газа. 1 милион хората. Брат! Не! Poison. Не влизай вътре! Всичко измря. Мах с Poison и един балон. Не е балон. Милион хората. Вече го на огледало! Не! Сега ще пусна един балон. Ние ми трябва да лазим. А така, защитаваме с две драгони. Защитавай му. Не бе, не по мен бе. Трябваше по бейби драгона бе. Пусна един мак. Ще ги изчакам тук да дойдат. What the fuck? Не! Бийте го, че прено да имаше колите. Не! Ой, гаш, те ни размаза. Пренаша бе! Това бе! Как се засили? Не бе! Иди с тях бе! Унищожете. Фак. Не. Бахти, все пак ще донесе. Тичай! Давай! Не! Бахти, то не източи здравата. Ами то като няма той човек да се оговоря какво дай да си направи, ще да си направя друг дек, ако не. Той е дек. О, не забравих да го. След вас го дек. Ай, Poison. Виж, ще се пробва.
Нещо. Ще изчакам много. Трябва да имате късмет за да победите своя скапан ден. Днес ще почне на бак. Cool, wizard. Източваме тук доста. Нека тръгнете на скелите. Не! Не! Ех, това скапано торнадо, бе. Мерси, бейби драга. Ей, фак. Няма да може да удара. Yes, ще удара. И ще му направя още малко демидж. Lumberjack. Хакер нещастен. Мамо. Не. Кока. Давай, ще му унищожи кота, давай! Не! Айде, не в Lumberjack-а, Yes, унищожи коната. Но той ще ме унищожи тая. Yes! Но той сега ще ме унищожи тая. А другата, докато да унищожа, аз той ще ме унищожи тая. Ама той няма... няма уизърд и такива работи. Каз. Има един москитърс. Не мога да победа тоя. What the fuck, той не ги унищожи, бе. Елат, как стана това, бе? Океря! Манчо! Обърках всичко. Не, Манчо с грозде! Yes, не се фърли. Балон! Тичай балонче! Не! Какво е това, бе, хора? Това е нещастник. Виж, имаше Lumberjack-а, да. Аз повече няма да играя с хаки. Да, хаки. На макс. 6. Сега ще отплача 6. Не си мисля, че толкова лесно ще минеш, Ще трябва да спирам тук. И ще се видим следващия епизод.